много се чудех днес как да започна на моята презентация. Със сигурност има 7000 причини и начини да направя това. И ще започна, разбира се, с една история. Преди малко повече от 9 месеца се събудих в едно болнично легло. В този момент не можех да правя нищо. Не можех да ходя, не можех да говоря, не можех въобще да се движа. Единственото, което можех да правя в този момент, беше само да си движа очите и да мисля. И разбира се, мислейки си мислих за най-страшните неща. Какво ли ще стане сега? Ще се оправя ли някога? Как ще го карам от тук насетне? Въобще ще могат ли да ме разбират хората? Мислейки си за себе си и ужаса, в който съм, сетих за една история. Историята на Иван, едно момче от един български град. Иван има пълна парализа. Не може да се движи, не може да говори. С много въображение може да си представим, че в определени моменти се усмихва. Майка му и баща му твърдяха, че разбират всеки негов поглед. За нас обаче останалите, като че ли нищо не се случваше в главата на Иван. И тогава баща му един ден купи един от тези компютри, които помагат на хората, които не могат да говорят, да пресъздадат речта им. В този момент ние разбрахме, че всъщност Иван разбира всичко. Даже Иван може да каже с помощта на компютъра всичко. Иван имаше и чувство за хумор. Можеше да каже: тате, много си шумен. Разказвам ви тази история не защото историята на Иван е историята на всеки втори или на всеки трети или на всеки десети, а защото е символ на това как по някой път, завладяни от увреждането, пропускаме да видим човека. Някакси по-често обръщаме глава с неудобство от различието и не виждаме уникалността на човека. Историята на Иван може да бъде продължена и по друг начин. Ако си представим, например, че майка му и баща му го бяха оставили в дом. Случва се български доктори, когато едно семейство им се роди дете с тежко увреждане, да ги посъветват да го оставят на грижата на държавата. Случва се по някой път и живота на по-възрастни хора с увреждания, техните семейства да ги изостават. Знаете, по някой път е много трудно и по някой път живота просто е така. Какво ли ще да стане тогава с Иван? Според мен Иван ще да бъде един от стотиците, не хиляди, които са си отишли без дори да сме разбрали, че са пристигнали. Една светулка в нощта, която никой не е видял. Аз днес съм тук, за да ви кажа няколко неща. Първото е, че дори да не виждате човека зад увреждането, дори да си мислите, че зад фасадата няма никой, човекът е там и той винаги е там. И това е вярно, независимо какво е увреждането и колко сериозно е то. И много повече си заслужава да инвестираме в това, да намерим път как да комуникираме помежду си и как да общуваме, да се намерим. Аз съм директор на една неправителствена организация, Български център за нестопанско право. И това, което правим, е да помагаме на хората да се сдружават и да са граждански активни. От няколко години сме се посветили на една кауза, и тази кауза е да създадем система така, че всички, независимо дали имаме увреждани или не, да сме равни и да може да упражняваме правата си. Аз започнах с едно число, моята презентация, 7000. 7000 е броя на хората, поставени под запрещение в България заради уврежданията си. Запрещението звучи доста гадно, нали? Гадна и плашеща дума, която, повярвайте ми, напълно съответства на смисъл и съдържанието си.
Даже по някой път хората си мислят, че като си поставям под запрещение, се носи нещо като задържан. Да си поставям под запрещение означава да са ти отнели възможността да взимаш каквито и да е решение за себе си. И това е завинаги. Докато другите не решат, че искат да променят това. Искате ли да си го представим? Последния прост начин. Например, всички, които сега седат прави отдясно, до вечера ще ядат гриз. Или, например, последния ред, от тук насетне ще носят само стари анцузи. Или първия ред, като най-специални, до вечера няма да се преберат вкъщи, а ще отидат в дом и ще изкарат там остатъка от живота си. Звучи страшно, нали? Това е второто нещо, което искам да ви кажа днес. Че това, което е немислим ужас за нас, може да бъде нечие ежедневие. Искате ли да си представим заедно сега списъка от неща, които мога да правя, когато съм под запрещение? Искам да работя. Забранено е. Искате да си купите нещо с парите. Вашите пари. Няма как. Вие не ги притежавате. Влюбен сте. Съжалявам. Вие не може да се жените и дори не може да избирате при кого да живеете. Имате нужда да се посъветвате за лечението си, да изберете личния си доктор. Абсурд. Вие дори и в болница не може да отидете, ако някой не ви заведе там. Искате да промените всичко това. Смятате го несправедливо. Няма как да стане. Това е в пъти по-страшно за хората, които живеят в институции. Те дори не могат да решават какво да обличат, какво да ядат. Те не могат да решават дори да си купат цигари. А по някой път се случва възрастни хора с увреждания да бъдат изоставени от своите семейства, да бъдат настанявани в домове и след това да бъдат, тези семейства да се разпоредат с техните имоти. Ще ме попитате, това ли е единствената история за запрещението? Ще ви кажа, не е. Има много семейства, много грижовни родители, които искат да помогнат на децата си, да ги подкрепят. Единственото обаче, което могат да направят, е единственото, което им дава българския закон, който от преди 80 години. Сигурна съм, че почти няма никой в тази зала роден по това време. И той им дава единствено възможността да бъдат поставени под запрещение. Представете си, имаш дете с увреждане, искаш да му помогнеш и единственото нещо, което можеш да направиш, е да кажеш на света, ами той е пълна нула. Запрещението инвалидизира повече от увреждането. Хората, поставени под запрещение, са като кръстословици, които някой друг е попълнил. Изписани тетрадки. Нещо като забранени хора. Ние не вярваме, че има забранени хора. И не само ние. Конвенцията на Организацията на Обединените нации за правата на хората с увреждания изисква от държавите, които са я подписали и са се присъединили към нея, да бъдат отменени всички форми на поставяне под запрещение. България ратифицира тази конвенция през 2012 година. Но въпреки това българският закон не е променен. И затова ние, група организации, група родители и близки на хора с увреждания, решихме, че ще дадем алтернативата. Вместо да обезвластяваме хората, ще им дадем подкрепа. Ще изградим такава система в България сега, която може да помогне на всеки, независимо дали има увреждане и дали изпитва затруднение, да взима своите решения. Нашия модел се основава на 4 основни аксиоми. Първата е – всеки, независимо дали има увреждане и колко сериозно е то, може да общува,
може да комуникира. Комуникацията, общуването помежду ни е нещо, което си заслужава винаги да инвестираме в него, вместо да загасим лампите. Всеки, независимо дали има увреждане и колко сериозно е то, може да изгражда връзки на доверие. И всеки от нас, независимо дали имаме увреждане или не, когато трябва да решаваме важни въпроси за нас, използваме тези връзки на доверие. Тоест, ние създадахме за хората с увреждания, които изпитват затруднения, това, което всеки един от нас има. Подкрепяща мрежа от доверени лица, които ни помагат да взимаме важните за нас решения, когато това ни се налага. Искате ли сега да си го представяме по другия начин? Тогава, когато няма запрещение. Аз съм Алис и съм на 21. Отраснах в центъра на София в едно мило семейство. Всичко, което искам да правя, е да обичам Георги. И сега, когато няма запрещение, можем да се оженим и да живеем щастливо като моето мило семейство. Или пък аз съм Валю. Малко ми е трудно, когато борава с пари, но ми помагат, когато хода до банката да тегля, когато трябва да планирам колко да харча през седмицата и така всичко е супер. Или пък аз съм Мария. Аз обичам да помагам на хората и обичам да съм сред хората. Сега работя на едно място, където отварям сутрин вратата, казвам добър ден, правя кафе и подреждам стаята. И така е много хубаво. Поне 7000 пъти по-добре от дома, в който израснах. Сега ще ви кажа последното нещо, за което не съм тук. И ще ви върна в онова болнично легло, с което започнахме. След страшните истории, как ще се оправя след историята на Иван, си мислих, ами добре, сега ако това е края, ако ще слизам от влака, какво значение имаше, че бях тук? Какво от това? Ако вие поне за миг се замислихте, ами ако бях аз, ако вярвате в това, че всички заслужаваме да имаме равен шанс, ако сте убедени, че от индивидуалното действие проистича системната промяна, ако си представим всички заедно, че можем да направим света ни, общността ни, в която живеем, всеки да може да взима своите избори. Аз, Мария, Иван, Алис, Валю, подкрепете ни. Когато излезете отвън, ще видите балони, на които изписват 7000. Това е нашето решение, нашата подписка, която искаме да отменим запрещението и да дадем алтернативата, подкрепеното вземане на решение. Включете се, утре обявяваме официално нашата кампания за събиране на подкрепа, за това да дадем друга реалност в България. Ние знаем, че заедно можем всичко. Благодаря ви.